предавания от телефон до гроб. Така, днес ще разискваме темата беден ли е наистина нашия български народ. Така, за днес в студиото съм поканил, нали, да ни гостува тази вечер, един циганин. Не е смешно, колеги, ще ви чуга още. Така, моля циганина да се поя. Отново ми се смеете с нези драги и господа, но циганите ми се смеят. Здравейте. Много за села. Ами и си днес. Целувам ви рака. Не, благодаря. Сега мъже сме, моля ви. Така. Искам да ви попитам два въпроса. Ти добре ли? Ма чакайте малко, това не е напълнено, вие не виждате очилата. Ето, заповядайте, пийте, аз съм приготвил нещо специално за вас, едно от трова. Колеги, си с мен. За мен е по-малко. Нека да отпием на здраве. Дало и ви така се веселите с ръки и бебе чашката в ръка. Скоро нашия гост ще бъде отровен, но преди това въпросите. Вие как се казвате, как дойдохте в това студио и кажете нещо повече за себе си. Аз се казвам Антон Станков. 89 години съм. Така. Знам, че ви изглеждам привидно мал, но това е защото се поддържам. Всяка вечер бягам в полицията. Да, това е моята рецепта. Дай за здраве. Така, господин Станков, вие не сте дошли на някой. Някой ме е дори. С танка, нали? Някой ме е дори. Я да чуем. О, извинявайте. Много ви съжалявам, колеги, ще почистим. Дайте ми как... Не, чуйте. Ето, стой сега и ще забърши. Така. Ало, извинете, че го задържах така на мене. Ами, моля, че прекъснете работи. Да. После излети. После. Не, дейте, господин. Така, не. Сега ще включим телефонната линия за зрители, които искат да говорят с вас. Може да вдигне телефона. Добре, можете вие да вдигнете, но първо да кажа към какви въпроси да се отнасят нашите зрители. Значи, този човек е дошъл от полицията. Той всеки ден бяга от там. Но това е приблизно мое. Така. Не е смешно, колеги, повтаря ви, ще изключа предаване. И така, нека да пуснем първо с телефонно обаждане. Ето, ще звънят, може да гледате телефона. Добър вечер, Ганьо. Ало, добър вечер. Ганьо, си ли си? Не съм Ганьо, искам с циганина да говоря. Да, Антонио на телефона. Искам да питам в кое студио си? Студио номер 5. На коя улица? Няма да ви кажа. Ни така ли, но ще разберем къде е. Няма да разберете, аз край знака. Ами прекъсваме тази връзка, защото разговорът беше непълно. Ама защо? Разговорът беше непълно. Ама защо? Нека да чакаме следващия зрител на нашата линия. Ама мога да помоля за нещо? Кой сте ви, че да ми кажа тя какво да правя? Може да ми запалите тук телефона. Полиция! Полицията аз ще избяга, ама ви не избягате от мене. Ще прибирете в полицията? Няма такова ли? Аз отивам да я викам. Така. Ми вярвате, ви стоите в студиото. Добър вечер за тебе, аз съм новия водещ за предаването от телефон до гроб. Вашия стар водещ... Полицията! Това е стената. Той каза... В студиото, бързо! Добър вечер. Да. Ето го нашия пръв гоб. Стой голе, гледайте. Наш гоб натърся, бе! Колеги, стой голе! Това е един актьор. Стой голе! Актьор! Молча! Не го снимайте това нещо! Не го снимайте! Изключи камерата! Изключи камерата! Ще избягам! Още ли снимаш, че? Абе, изключи камерата, бе! Защо? Колеги, отнесете го! Да! Отнесете го! Абе, га!